Приятелката ми реши да се оценим една друга по десетобалната система за физическа привлекателност. Чуда се дали мама ще ми даде пари за пластична операция. Ще си карам по сутиен, ако ще да ми се качи около ушите. Когато направих позата на кучето, мислех, че повече никога няма да мога да се надигна. Това са само част от текстовете, поместени в учебника по български език за 7-ми клас на издателство Анубис. Именно по тези изречения българските ученици усвояват граматиката. Комисията за защита от дискриминация излезе с доклад, в който под тези примери обяснява, че не са издържани за ученици в 7-ми клас. И толкова. От образователното ведомство дори не направиха своя коментар, а от издателството обясниха, че изреченията били извадени от контекста и това променяло смисъла им. Тези изречения са извадени извън контекста. Упражнението е следното. В кое изречение е допусната пунктуационна грешка? Чудя се дали мама ще ми даде пари за пластична операция. И фактически това е второто изречение от този текст има съвсем друго внушение. Тези текстове са от литература детска за деца. По отношение на изречението за позата на кучето се отнася за позата на йогата. Ще си карам по сутиен, ако ще да ми се качи около ушите. След първото издание 2008 година това нещо е премахнато и не съществува в учебника. Нашият екип обаче се снабди именно с уж изтегленото от пазара издание на учебника от 2008. В друг учебник е поместена снимка на робот, скандално описана като еротично изглеждаща виртуална жена, полегнала в поза като от мъжко списание. В учебника по български език за 7-ми клас на издателство Булвес 2000 пък има снимки на момиче с голо рамо и на друго по бюстие, което пише домашно. Разказахме ви за скандалния учебник по музика за 3-ти клас на Булвес 2000, в който почти от всяка страница личи явна циганска и турска пропаганда, наред с съмнителни и объркващи сравнения. Въпреки множеството сигнали и въпроси, които отправихме към просветния министър Сергей Игнатов, пособието още е на пазара. Тия безумия започнаха много отдавна и то целенасочено за унищожаване на образованието. Сега в 8-ми клас английски език се изучава 12 часа, а български език се изучава 4 часа. Учебници като тези са поредното доказателство за пълната деградация на българското общество, а навлизането на чалга културата в живота на учениците в най-ранна детска възраст явно се превръща в правителствена политика.